ходи и сега, примерно, той е военен, взима военна заплата, а ходи цивилен. С костюм си ходи. Това има значение, нали? Става фуражка винаги да си. Иначе си по-свободен се чувства, като не си. Иначе униформата да се дължава да се съобразява винаги с всичко. Винаги, че да сочат с пръчи, казват, ето, това гледай го, полковника или подполковника, гледай какви глупости прави. Нещо сбъркаш. С Галя Лазарова се чухме, тя отпуска в момента. Ана, нали я знаеш, Галя? Иначе във външно, в централно си работи, да, нали? Тя не е в чужбина. Във външно е си. Мъже е генерал. Валентин Лазаров, ако си чул, той беше полковник и го направиха генерал. Това година става, бехме в Гърция. Те са от новата рана сега. Не е много млад. Не е много млад.